Проектът подкрепа за развитието и диверсификацията на туристическите атракции на община Банско. Банско, кръстопът на цивилизациите, по оперативна програма Регионално развитие, се финансира от Европейският фонд за регионално развитие и от държавния бюджет на Република България. Ела и виж историята отблизо. Банско те очаква. Велянова къща. Строена през 18 век, Веляновата къща въплъщава концепцията на Банскали за сигурен дом, който най-напред трябва да предлага надеждна защита на стопаните си, а след това уют и удобство. Художествените решения са изпълнени от Велян Огнев, представител на Дебърската школа, заселил се тук някъде след 1835 година. Сградата е уникална и въздействаща, съчетаваща строг архитектурен градеж и богата декорация от дърворезба с стенописна украса. Веляновата къща е обявена за недвижима културна ценност с национално значение и е образец на архитектурния тип укрепена възрожденска къща. Благодарение на дейностите по проект Подкрепа за развитието и диверсификацията на туристическите атракции на община Банско, Банско кръстопът на цивилизациите, всеки посетител, пристъпил във Велянова къща, неусетно попада във вълшебния свят на миналото. Изградена изцяло от камък и дърво, тя приканва гостите на града с уютната си атмосфера. Най-красивата стая е наречена Синята, заради преобладаващия син цвят. Стопанинът на Веляновата къща я посветил на съпругата си. Преплетени гирлянди от цветя украсяват стените и тавана. Над вратата й греят двете небесни тела – Слънцето и Луната, символи на мъжкото и женското начало. Централно място в дома заема чердака – просторен, сенчест, увенчан с изящен резбован таван. Малките зарешетени прозорци, подсилени отвътре с дебели мурови капаци, подсилват впечатлението за къща-крепост. Сградата е двуетажна с приземие и втори жилищен етаж. Приветлива и слънчева е стаята за гости. Лъв, окован във вериги. Вълче семейство, олицетворяващо човешкото щастие и семейно разбирателство. Дървета, отрупани с плодове, са само част от стенописите. Голямата централна стая е била използвана като кухня и всекидневна. След почти 4 десетилетия е извършена цялостна консервация и реставрация на стенописите и те отново блестят с великолепието си, такива, каквито ги е виждал със сърцето си Велян Огнев. Археологически комплекс Свети Никола. В района на град Банско са регистрирани над 100 обекта, включени в археологическата карта на България. Върху стръмен склон в югоизточната част на Национален парк Пирин е разположен археологически комплекс Свети Никола. Археологът Баряков ни запознава с историята на комплекса. При направените през 2003 година спасителни разкопки бе разкрита раннохристиянска базилика и прилежащия към нея некропол, от който са проучени 28 гроба. Проучените каменни зидове следват естествения релеф на местността и стъпват на скалиста основа. Археологическият материал е изключително разнообразен и обхваща различни периоди от къснобронзовата и ранножелязната епоха до късното средновековие. Намерени са голямо количество железни предмети – стрели, копия, брадви и други. Разкрити са част от крепостна стена и стражева кула, множество зидове, запазени на места до 3 метра, които оформят помещения с различни размери. Крепостта е била много важно стратегическо място за региона и надежно убежище за населението при нападение.
Археологическият резерват Свети Никола е изключително интересен в научно и културно отношение обект и неговата реставрация, консервация, експониране и осигуряване на достъпна среда го превръщат в забележителна туристическа атракция. Късно антична крепост Ситан-Кале. По стратегическото си значение крепостта Ситан е била една от най-големите и най-важните по течението на река места. Византийският хронист Кедрин я описва като забележителен град, свидетелство за нейната значимост в онова далечно време и ролята й на многолюдно военно селище. На всеки ъгъл на дебелите каменни стени била изградена кула за наблюдение. В централната част се възвишавала най-високата наблюдателница, над която се развявало знаме. От към южната страна се образуват две успоредни стени, между които има дълбок ров, запълван с вода. Личат останки от вътрешните крепостни стени. При археологически обхождания са събирани фрагменти от римска керамика, доказващи уседнал начин на живот още в началото на новата ера. Намерени са монети от времето на Юстиниан I. При прокарване на път в подножието на крепостта са разкрити гробове, оформени с големи плочи или теголи. Крепостта Ситан-Кале отдавна се е превърнала в един от символите на древната и белязана от достолепие история на Банско. Тя заема своето достойно място в признателната народна памет и неизменно присъства в устната традиция на банскалии, обикновено свързана с тяхната самоотвержена съпротива срещу турската инвазия. Постоянна иконна изложба Банска художествена школа. Утвърдената като недвижима културна ценност с местно значение сграда на бившия женски метох е известна като най-ранната, изцяло запазена и точно датирана, благодарение на прилежащ надпис старина в Банско. Едноетажната постройка, запазена в автентичния вид, е строена през 1749 година. Жилищните помещения са разположени в западната част на просторен двор. През широк чардак, ограден с изящни парапети, се достига до килиите. В съвремието сградата оживява от експонираните тук творби на майсторите от Банската художествена школа, едно от най-ярките проявления на българската култура през 18 и 19 век. Оригиналните икони и копия от стенописи на майсторите от школата на молерите са експонирани в 4 малки помещения и една голяма зала. Основно място е отделено на творбите на основоположника Тома Вишанов, синът му Димитър, внукът Симеон и други представители на последния период от съществуването на школата. С реализирането на проект подкрепа за развитието и диверсификацията на туристическите атракции на община Банско, Банско кръстопът на цивилизациите, сградата на Рилския метох е обновена изцяло и е превърната в идеален декор за произведенията на даровитите иконописци. Особено ценно е осигуряването на достъпна среда за хората с увреждания, които също имат възможност да влязат в допир с невероятните творчески достижения на предците ни. Посетителски информационен център. Сградата, където ще бъде оборудван модерен, удобен и многофункционален посетителски информационен център, е строена през 1924 година. Чрез съвременни технологии за анимация ще се осъществява онлайн връзка с туристическите атракции, предмет на настоящия проект. Община Банско е с богат ресурсен потенциал в сферата на културно-историческото и археологическо наследство, което ще бъде лесно и атрактивно представено в посетителския информационен център. Проектът подкрепа за развитието и диверсификацията на туристическите атракции на община Банско, Банско кръстопът на цивилизациите, по оперативна програма Регионално развитие, се финансира от Европейският фонд за регионално развитие и от държавния бюджет на Република България. Ела и виж историята отблизо. Банско те очаква.